Манастирът, тесен за моята душа. Кога човек дойде тук да се покая, трябва да забрави греховния мир и да бяга съблазни и да търси мир. Инак моята съвет днеска ми говори, това расо черно, що нося отгоре, не ме помирява с тия небеса. И кога в храма дигна си гласа, им да пея Богу, да получа раят, мисля, че той слуша тия, що редаят. Този долу плачевни, живот нестърпим, и моята молитва се губи като дим. Господ сърдици за турохото, за светата песен и за херовикото. Мисля, че вратата на небесния рай, на къде извождат, никой ги не знае, че не тази хиля извежда нататък, че и света шумен, пътят е по-кратък, че сълзите чисти, че вдовишки плач, че потът пощени на прости урач, че благата дума, че правото дело, че светата правда, изказана смело, че ръката, братска, без гордост, без вик, подадена скришно на някой клетник, са много по-мили на Господа Вишни, от всички химни и тропари лишни. Мисля, че човекът тук на този свят има един ближен, има един брат, от кои се с клетва монахът отказа, че цел по-висока Бог не тук показа, че не с това расо и не с тази брада мога да отмахна някоя беда от оня, що страда. Мисля, че канонът мъжно ще направи да замъкне стона и че ближния ми има нужда не в молитва, а в съвет и в помощ, когато залитва. Мисля аз и още, че овчарят също с овците живее на бег и на дъжд и че моите брати търпят и го страшно, а аз нямам нищо и че той е гряшно и че ще е харно да оставя вече тази ограда тиха от света далеч и да кажа тайно две-три думи нови на онез, що влачат тежките окови. Рече и излезе. 9 години той скита се бездомен, без сън, без покой, под вънкашност чужда ме ново и със сърце порасло и за кръст готово и носи съзнание, крепост, светлина на робите слепи в робската страна. Думите му бяха и прости, и кратки, пълни с упование и надежди сладки. Говореше често за бунт, за борба, като за една ближна, обща веселба, часът на която беше неизвестен. Изпитваше кой сърцата, сиреч, честен, участник да стане в подвига свят. Всяки един слушател беше мой брат. Бъдещето тъмно той гледаше ясно. Той любеше своето отечество красно. Той бе скиталец и като дете прост. И като учелник живееше в пост. Горите, полята, познати му бяха. Всичките пътеки кръгът му видяха. Пустинята знаеше неговият глас. Хижата го знаеше и на всеки час вратата и за него отворена беше. Той се не боеше, от небето спеше. Ходеше замислен, сам си, без другар. Тая зара младен, до вечера стар. Отдеве търговец, сега просит дрипав. Кога беше нужно, хром и сляп и клипав, не в селото глухо, а утре в някой град. Говореше тайно за ближните брат, за бунт, за свобода, за смъртта, за гроба и че време вече е да възстане роба, че щастлив е ония, който вдигне пръв народното знаме и пролее кръв и че трябва твърдост, кураж, постоянство, че страхът е подлост, гордостта пиянство, че равни сме всички в големия час, той внасяше бодрост в народната свят. И всяка възраст, класа, пол, занятие взимаха участие в това предприятие. Богачи с парите, Шурмакът с трудът, момите с иглата, учени и самот. А той беден, гол, бос, лишен от имотът, за да е полезен, дал се бе животът. Той беше безстрашен, той беше готов 100 пъти да умре на кръста Христов, да гори като Хуса или като Симона, за правдата свята да мре по триона. Той не знаеше отдих, ни мир, нито сън. Обърнал се беше на дух, на огън. Думата си цяла лееше в едно слово. Понякога чело си мръщеше сурово и там се четеше и укор, и гняв, и душа упорна, и железен нрав. Той беше невидим, фантом или сянка, озове се в черква, мерне се седянка. Покаже се, скри се, без знак и без след, навсякъде гонен, всякъде прият. Веднъж в събрание едно многобройно, той влезна внезапно, поздрави спокойно и плесна плесница на един подлец и излезе из малки градец.
Името му беше знак за тревога. Властта беше вредно невидима, строга. Обсаждаше 20 града изведнъж, да улови тоя демон, вездесъщ. От лице му мрачно всички се бояха, селяните прости светец го зовяха. Избрани, сдушени в тайни места, слушаха с трепет, с зяпнали уста, неговото слово, сладко и опасно, и тям на душата ставаше по-ясно. И семето чудно падаше в сърцата и бързо растеше за жътва богата. Той биде обесен. Обесен! Обесен! Окован и кървав, в тъмница ръгнат, апостола, бе на мъки подвъргнат ужасно, на празно. Те нямаха власт над тази душа яка, ни вопъл, ни глас, ни молба, ни клетва, ни болно стенание. Не издаде в мрака той гордо страдание. Смъртта беше близо, но страха далеч. И той не почуш на предателска реч. На си въпроси, грозно изпитание, един ответ даде и едно мълчание. И казваше: аз съм Левски, имена. И нито едно име той не спомена. Но тирана Люци да убий духът, една Зара Левски осъди на смърт. Царете, тълпата, мръсните тирани, да могат да души гордото съзнание, гласът, който вика, мисълта, що грее, истината вечна, що вечно живее. Измислиха всякой по една секира, да обявят всичко, дето не умира. Заради Прометея, стръмната скала. Ядат за Сократа, с клеветата зла. Синджир за Коломба, Кладата за Хуса. Кръста на Голгота за кротки Исуса. И по този начин най-грозният конец, бъдещето става най-сияен венец. Той биде обесен. О, безсило слава, по срам и по слава ти си с кръста равна. Под теб ние видяхме ови да висят много скъпи жертви и да се тресят. И вятърът южни с тях да си играе, и тиранът весел с тях да се ругае. О, безсило славно, теб те освети смъртта на героите, свещено си ти. Ти белег си страшен и знак за свобода, за коя под тебе гинеше народа. И лъвът, и храбри, и смъртта до днес под тебе безсило правеше ни чест. Защото подлецът, шпионът, мръсникът, в уния дни мрачни, що робство се викат, умираха мирни на своето легло, с подадена съвест, с позор на чело. А смъртта на тебе, о безсил по свята, бе не срама слава нова на земята и връх, от който виждаше духът към безсмъртието по-прекият път. Гледам те отсреща на портрета, образ земен, най-обикновен, русо-карловско момче, което бих могъл да срещна всеки ден. Нищо гениално, нищо дръзко, просто благ съвременен човек. Само старомодната ти връзка е от оня, миналия век. Само двете ти очи големи, прегорели тънкия портрет, прегорели мрак, пространство, време, гледат 2-3 века по-напред. Нищо друго, тъй обикновен си. Само по едната простота си приличаш ти с всички гени, като тях минаваш през света. И защото ходиш все предрешен, незабележим и тъй голям, мисля си, че всеки ден те срещам, без дори да те позная сам.